Кои са най-интелигентните животни на Земята? След човека няма едно единствено най-интелигентно животно, но няколко вида постоянно впечатляват учените. Шимпанзетата използват инструменти, планират действия и дори могат да научат стотици символи за общуване. Делфините се разпознават в огледало, работят в екипи и имат сложна комуникация. Слоновете помнят лица и места в продължение на десетилетия и показват поведение, наподобяващо съчувствие. Гарваните решават логически задачи и могат да използват инструменти, почти като приматите. А октоподите отварят буркани, намират изход от лабиринти и решават проблеми, въпреки че са еволюирали напълно, различно от бозайниците. Затова учените не могат да посочат един безспорен победител. Интелигентността има много различни форми. Погледни отвъд очевидното.